Здравейте и добре дошли в нашето искрено новогодишно приключение. Днес ще ви покажа как да направите новата година още по-вълнуваща с магия и смях. Но тази стая не е украсена. Това е друго нещо. Какво би било новогодишно видео без малко магия? А сега ще ви покажа един новогодишен коледен фокус. Видяхте ли как стана това? Как веднага си появи тя на Коледа от едни нормални карти? Сега ще ви разкажа няколко шеги, свързани с празникът Нова година. Знаете ли кои са хората, които мразят празникът Нова година? Именно тези, които на 1 януари трябва да чистят площадите след празненствата. А знаете ли какво казват кравите на празникът Нова година? Честита! Нова година! За завършек на днешното видео ще ви разкажа един виц. Катаджия спира автомобил, превишил скоростта. За къде сте се разпързали толкова, пита той шофьорът. Вкъщи посрещах Нова година с приятели и се позабавих. Жена ми се сърди. Но сега е месец април. Именно за това бързам. Това ще е краят на днешното видео. Ще се видим чак до година.